Кой би спечелил битката между африканският лъв и мечката гризли? Лъв срещу мечка гризли. Тези два вида животни са известни с това, че са кралете на тяхната природа. Лъва се бие с хиени, докато мечката гризли се бие с вълци. Но какво би се случило, ако двата вида се сблъскат един с друг? Какво ще се случи, ако вземем лъвът алфа и го сложим срещу алфа мечката гризли? Това съпоставяне всъщност е много по-близко на един до друг, отколкото си мислите. Също така, за да бъдем честни, шансовете на лъва са доста по-големи да спечели срещу мечката гризли, отколкото на един тигър. О, не, вече чувам ядосаните фенове на тигъра да пишат в коментарите. Не казвам, че лъва ще се справи с тигъра или че може да го победи много лесно, или пък, че тигъра е по-силен. Но и двата вида животни имат своите си качества, с които превъзхождат другия. Аз лично мисля, че лъва има доста добри шансове да се бори с мечката гризли, отколкото един тигър, заради стила му на битка и заради тактиката, която използва. Също така, лъвовете използват тактика за сграбчване и борене, когато се бият, докато от друга страна тигрите предпочитат да стоят прави и да нападат, което няма да бъде много разумно срещу мечката гризли, която ги превъзхожда по размер. Теоретично казано, има доста факти относно лъва и мечката гризли в дивата природа и мога да кажа, че тази битка ще бъде доста честна и че установената присъда може да ви шокира. Ще се опитам да бъда безпристрастен, колкото се може повече и ще определя победата базирана на наука и факти. Но стига с това интро и нека започнем с някои правила. Да предположим, че тази битка ще се проведе на голяма поляна и двете животни са на неутрален терен. Също така да предположим, че животните са мъжки и са в безсени, които искат да се бият един срещу друг. Нека започнем с размери и физика. Африканският лъв няма нужда от представяне. Той е най-известният хищник на земята и има причина за това. Той е огромен хищник котка, която живее в най-конкурентната екосистема в света – африканската савана. Удивителната физика и състезателният дух са изградени поради безмилостните кондиции, в които живее. Даже, всъщност, е най-големият хищник в средата, в която е. Средностатистическият африкански лъв тежи около 200 кг в дивата природа и е 1,20 м висок, като стои на лапите си. Но това, което го отличава от другите голями котки е гривата около врата му. Колкото по-тъмна и гъста е гривата, толкова по-доминиращ и силен е лъва. Скорошни изследвания показват, че истинската същност на гривата е за доминиране и красота, като би привлекла женските за чифтосване, а не толкова за битки. Но бихте попитали, чакай малко, тогава доколко гривата може да предпази лъва в битка? Ами, гривата може да се сплъсти както косата на човек и така предпазва лъва от порязвания в битка. Това се дължи на кожата, разположена на врата на гръбнака на лъва, която е малко по-свободна от тази, която е разположена по цялото му тяло. Тази кожа се събира или се сбръчва до определен градус, когато се нанасят ударите и това също помага на лъва в битка. Но разбира се, това не означава, че не може да се проникне през нея. Гривата може да предпази от няколко по-слаби нанесени удара, но мислете за нея като за много гъста коса. И още нещо. Помнете, че лъвовете могат да убиват и други лъвове. Лъва не обича много да се занимава в битка, понеже се опитва да не похабява излишна енергия по време на тази битка. Не всичко в главата на лъва се отнася до край и до смърт, особено когато ще трябва да се срещне за битка с мечка гризли. И говорейки за мечки, мечките гризли имат повече преднина заради размера им. Мечката гризли е огромен хищник, който се отличава от другите мечки с това, че има издадена навън гърбица над раменете. Имат продълговато лице и дълги ногти с размера на човешки пръст. Тяхните цветове са предимно тъмнокафяво, но варират и между светло-кремаво до черен цвят. Дългите им косми на гърба и раменете често имат връхчета, което им придава прошарен или побелял вид. Правилното научно име за този вид се нарича кафява мечка, но само мечките по крайбрежието на Аляска и Канада се наричат така, докато във вътрешността на страните и онези намерени в 48 щата се наричат гризлита. В тази класация гризлито има преднина в тази битка, но в същото време лъва е много по-подвижен вид от този на мечката. Ще обясня това след малко. Мечката гризли е създадена да оцелява в много по-тежки атмосферни условия. Тези мечки имат груба и гъста козина, под която има няколко слоя мазнина, което ги прави тежки и бавни. Козината им може да покрие цялото тяло на лъва без проблем. След всичко това, мечката гризли е причината да използваме странни термини, като например behemoth
или режим на мечката. Често се използва в тежката атлетика. Освен че е едра, мечката гризли има голяма гърбица, която играе ролята на делтовиден мускул, в която се крие доста сила. Този мускул им помага при движение, когато се налага да копаят или когато се борят. Но помнете, че мечките и котките имат различна структура на тяло и мускули, но преднината не винаги се равнява на това да си много по-силен. Повечето африкански лъвове имат своите си предимства, най-вече когато става дума за мускулно оформление. Лъвовете имат повече мускулна маса, която поддържа тяхната експлозивна сила. Даже едно превъзходство, което лъва има над мечката гризли е, че има много по-добре разположени мускули на краката. В този вид на сравнение, мускулите на лъва на краката са някак по-добре развити, което е било развито според обстановката и природата, в която се намира. Например, това, че ловува и преследва. Това е било доказано чрез направен тест-анализ относно мускулите на лъва. Този тест доказва, че лъва има 83% бързи мускулни влакна. Само за сравнение, мечката гризли има между 55 и 63% бързи мускулни влакна в крайниците си. И какво означава всичко това? Всяко мускулно влакно отговаря за бързи рефлексни движения. Както казах по-рано, мечката има издадена гърбица и това я извежда напред пред лъва. Това помага на мечката да има достатъчно сила и стабилност в крайниците й, когато се бие. И така, когато сравним размерите и физиологията им, бих казал, че мечката гризли заема тази позиция. Просто заради разликата в размера и козината й с дебелият слой мазнина я прави много по-тежка и силна. Лъва губи битката относно сравнението за размер в момента, но не се безпокойте, не всичко е до размера, нали така? Начинът, по който тези животни се сблъскват един с друг, е много важен в момента и играе голяма роля в тази битка. Това ни довежда до втората точка, която е тактика и IQ на битката. И така, кой се бие по-добре, лъва или мечката гризли? Тези два вида животни имат страхотно големи ногти и здрави челюсти, но ги използват в зависимост от ситуацията, в която се намират. Лъвовете нямат нужда от представяне в този аспект. Те са на върха на скалата на хищниците. И има защо. Африканският лъв владее острите като бръснач ногти, които могат да пораснат до 3 см, но в сравнение с гризлито са малки. Ногтите на мечката гризли могат да пораснат до малко над 10 см, но това не означава, че те не са достатъчно мощни. Даже ногтите на лъва са много по-остри и извити от тези на мечката гризли. И както виждате в това видео, те не са за подценяване. Всъщност, понеже лъвовете са постоянни и активни хищници, тяхните ногти са оформени за разкъсване на кожата. А пък от друга страна, ногтите на мечката гризли са по-универсални. Те ги използват за копаене, преместване на камъни и залавяне на плячката. Ногтите на гризлито не са толкова остри и са по-малко извити, но са по-големи. И така, добре е да знаем това, но как използват ногтите си в битка? Ами лъвовете ги използват доста често. Те повалят опонента си с замаха на лапите си и острите ногти в тях. Този е само един от многото начини, когато се бият. Те нанасят дълбоки рани на опонента си и в областта на главата, лицето и корема. Докато гризлитата не нанасят такива удари толкова често, но по-скоро използват ногтите си и лапите си, за да се борят с опонента си. Това, разбира се, не означава, че ногтите на гризлитата няма да са в тяхна полза в този сценарий. Просто лъва използва ногтите си много по-често и ще им е по-лесно да ги забиват в тялото на опонента си. До тук добре. А какво ще кажем за захапването? Общо взето, мечката гризли има по-голям череп и по-издължена муцуна. Размера на черепа й варира между 40 и 46 см, докато черепа на лъва е между 30 и 36 см, така че мечката гризли печели класацията за захапка. Но освен това, гризлито също печели по сила на захапката от тази на лъва. Разликата не е голяма от тази на лъва. Захапката на мечката гризли достига до 1200 PSI, която я прави 8 пъти по-силно от тази на човека, докато захапката на лъва може да достигне до 1000 PSI, което е 5 пъти повече от тази на човека.
Аз мисля, че лъва и мечката ще се наранят доста, когато говорим за захапки. Много е относително как тези чудовища използват захапките си. Лъвовете не си играят, а направо захапват за врата с жертвата си, но го правят само тогава, когато физически доминират над опонента си. Почти винаги се случва да използват това като финален вариант. Що се отнася до мечката, тя захапва когато и както може. Тя се стреми да порази врага си с много захапки по цялото тяло, отколкото само на едно място. Когато гризлитата захапят, те разтърсват глави като кучетата. Причината за това е, че те знаят, че така ще нанесат много повече наранявания, а също така и да се наместят по-добре в позиция. И така да обобщим казаното до сега. Лъва има по-остри ногти, по-добро нападение и се цели във врата на жертвата, когато захапе. Мечката има по-дълги ногти, по-голям череп и много по-силна захапка. Трябва да отбележим, че тези животни са близки по териториални битки, но са различни едно от друго. Нека обясня. Мечките обичат да се борят и това е което правят когато се бият. Те могат това благодарение на мощното средство, което е разположено на гърба им, което им дава възможност да стоят и да се бият. Също така имат здрави и много стабилни крака. Мечките гризли нямат нищо против да се бият в много дълъг период. Често се опитват да разрушат баланса на опонента си и така те си отварят по-добра възможност за захапката. Лъвовете също предпочитат да се борят, но са много непостоянни. Те са много по-избухливи, когато се бият и повалят опонента си с много удари с лапи и ногти, след което захапват в областта на врата, когато физически печелят. Според това, което наблюдавам, лъвовете преценяват много прецизно битките, знайки в какво се навличат и дали трябва да се бият. Те са по-мъдри и интуитивни, отколкото мечките. Гризлитата са по-реагиращи и по-любознателни. Не искат да се бият, но ако изнервите или заплашите една от тях, ще ви нападнат и това никак няма да ви хареса. И така, що се отнася до тактиката и IQ-то на битката, бих казал, че са еднакви. Мечките са стабилни и предпочитат да се борят, докато лъвовете са по-изненадващи, но и по-преценяващи. Също така бойната техника и сила играят голяма роля при сбиването, но сръчността и бързината са огромен фактор за определяне на победител, което ме довежда до следващата и финална точка – скорост и ловкост. По принцип, котките са създадени да бъдат много по-бързи и ловки. Но дори лъва да е от по-едрата страна на котките, все още се придържа към тази тенденция. Това е поради високият ръст на мускулни влакна, които засилват тяхната сила. Лъвовете са способни да тичат спринт с скорост от около 80 км в час. Но бързината по време на битка не е от много значение, освен разбира се, когато трябва да побегне, за да се спаси. Честно казано, заради толкова много сила, събрана в мускулите в сравнение с мечката гризли, лъва е много по-пъргав от нея. Също така лъва има много специфична анатомия и бедрена позиция, която е много добре развита. А сега за мечките гризли. Всички знаем на какво са способни мечките. Те имат много голяма издръжливост, особено гризлитата. Случвало се да се бият в продължение на 10 минути без да спрат и може би нямат ловкостта и пъргавината на лъва, но те компенсират това с издръжливост. Това се дължи на високият процент на бавните мускулни влакна и композиционната им анатомия. Тяхните крайници и бедрени стави са по-квадратни, което означава, че имат по-голяма стабилност, когато се бият стоейки. Но дори това да означава, че не са пъргави колкото лъва, те са по-стабилни и конструктивно. И така, за скорост и ловкост бих казал, че лъва печели това. Той е много по-бърз в движенията си и много по-предпазлив, но не се знае дали това е достатъчно, за да спечели първото място с победа над мечката гризли. И така, след като погледнахме всички тези факти за лъва и мечката гризли, сега е време да отсъдим и да определим кой е победителя в тази класация. Кой би спечелил битката между африканският лъв и мечката гризли? Базирано на всички факти до сега и ако са в дивото, аз бих казал, че мечката гризли ще спечели над лъва с много наранявания. Ако има наистина битка между тях двамата, лъва може да се опита да повали мечката гризли с острите си ногти и силни удари с лапите си, докато се мушка в нея. Но доминиращият момент на мечката ще дойде много скоро след това. Мечката е по-голяма и по-здрава. Здравата и гъста козина, заедно с няколкото пласта мазнина, може да помогнат да нанесе повече удари, докато добрата позиция на тялото и доброто разположение на бедрата й ще я държат много стабилна. Това е моментът, в който големите лапи на мечката гризли ще бъдат в добра помощ.
Може да нанесе много повече наранявания всеки път, когато замахне, поради широко отворените й лапи, и ще полага доста сила всеки път, когато замахне и удря. Лъва може да има добри 2 минути, да речем, над мечката, преди гризлито да започне да го подхвърля и притиска на земята, но след това ще започне да го разкъсва с голямата си челюст и захапка, което ще й донесе победата. И да, мечката гризли ще спечели с много наранявания, но преди всичко е огромна, издържлива и възможностите й по време на борба ще й донесат почти внезапна победа. И така, ето ни и в края на видеото, приятели. Наистина се надявам то да ви е харесало и да съм достигнал до вашите очаквания с тази класация. Пишете долу в коментарите какво мислите вие по въпроса относно тази класация. Надявам се, ако видеото ви е харесало, да дадете по един палец нагоре и да се абонирате, а също така и натиснете на камбанката, която ще ви уведомява всеки път, когато качвам нови видеа. Благодаря ви! Чао и до следващия път!